Здравейте! Честита нова 2019 година на всички! Желая ви здраве, любов, късмет и истинско щастие! Започваме с светските новини от деня. През изминалата година станахме свидетели на десетки звездни сватби. Кои обаче са знаменитостите, които предстои да се врекат във вечна вярност през идната 2019 година? Вижте сега! Може би една от най-интересните бъдещи булки ще е Леди Гага, която според слуховете искала да вдигне голяма сватба със своя годеник Кристиан Карино, веднага след като приключи сезонът на наградите в Холивуд, на който тя е сред номинираните за ролята си в хита «Роди се звезда». Според информациите, 32-годишната певица непрекъснато обяснявала на близките си колко е благодарна, че е намерила мъжа на живота си и мечтаяла за огромна сватба. Най-сексапилният мъж на света, Идрис Елба, планира сватба с 29-годишния модел Сабрина Доури, на която предложи брак през февруари 2018 година. Той има две деца от предишни връзки – 16-годишно момиче на име Исан и 4-годишно момче Уин. Супермоделът Хайди Клум се сгоди по Коледа за 29-годишния музикант Том Каулиц. Франки Мюниц, който играеше главната роля в хитовата телевизионна поредица «Малкълм», ще се жени за приятелката си Пейдж Прайс. Актрисата Мег Райан разкри, че се е сгодила за музиканта Джон Миленкам през есента на 2018 година. 56-годишната Райан и 65-годишният рокаджия са заедно от 2011-та. Шарлот Казираги ще се омъжи за Димитри Раси. Голямата дъщеря на принцеса Каролин от Монако потвърди годежа си с Димитри през март на официално събитие в Монте Карло. Сред другите звездни годежи на 2018 година е този на красавицата Изабел Голяр и немският футболист Кевин Трап. Бившият ангел на Виктория Сикрет сподели в Инстаграм снимки от годежа си с вратаря на остров Миконос. Моделът Деван Уиндзор и Джони Декс се сгодиха на плажа на Бахамите през лятото на 2018 година. Певицата Ели Голдуинг смята да се омъжи през идната година за арт-дилъра Каспар Джоплинг, за когото се сгоди през август. Ед Ширан и приятелката му Чери Сибърн се сгодиха през януари 2018 и обявиха новината в социалните мрежи. Според някои жълти медии обаче влюбените вече са сключили таен брак. Кейти Холмс и Джейми Фокс планират да се оженят в Париж, след като години наред криха връзката си от очите на обществеността. Кейти вече носи пръстен на безимения си пръст, който много прилича на годежен. Еди Мърфи смята да сключи брак с дългогодишната си приятелка Пейдж Бъчър, която е майка на последните му две деца. Зои Кравиц се сгоди за актьора Карел Гусман в началото на 2018 година. 29-годишната дъщеря на поп-звездата Лени Кравиц излиза с Карел от около 2 години. Новата година започна по най-добрия начин за певеца Рики Мартин и съпруга му Джоан Йосиф. В навечерието на 2019 година те станаха родители на момиченце, износено от сурогатна майка. 47-годишният певец Рики Мартин разкри в Инстаграм, че той и неговият съпруг Джоан Йосиф са станали горди родители на малко момиченце, което са решили да назоват Лусия Мартин Йозиф. Те публикуваха снимка, на която се виждат ръчичките на малкото момиченце и на двамата щастливи татковци. Ние сме най-щастливите хора на света, станахме родители на момиче. Това е нещо, за което отдавна мечтаем. Тя е нашата малка принцеса Лучия Мартин Йозиф. Влюбени сме в нея, написаха щастливите татковци. Изпълнителят на Living La Vida Loca вече отглежда двама близнаци – 9-годишните Матело и Валентино, които бяха износени от сурогатна майка. Половинката му е художникът и колекционер Джоан Йозеф, роден в Сирия, но израснал в Швеция. Двамата се омъжиха в началото на 2018 година. Днес рожден ден празнува световно известния ирландски актьор Колин Морган. Звездата навършва 33 години.
Колин Андрю Морган е роден на 1 януари 1986 година. Той е актьор от Арма, Северна Ирландия, най-известен с ролята на главния герой от телевизионния сериал на BBC «Приключенията на Мерлин». След като взема диплома по актьорско майсторство от Белфастския институт през 2004 година, Колин завършва престижната Кралска шотландска академия за музикално и драматично изкуство. Още в същата година Морган се появява на сцената, като играе в театралната адаптация на «Всичко за майка ми» по Педро Алмодовар. През 2008 година пробива в голямото кино с ролята си в сериала «Приключенията на Мерлин», новата версия на легендата за крал Артур, Камелот и Мерлин. Критиците оцениха високо представянето му и той бе номиниран за няколко награди, като получи тази на Variety Club Show Business Awards. Преди да започне да работи като актьор, той е водил радиопредаване и твърди, че това е най-голямата му страст. Днес звездата навършва 33 години. Честит рожден ден, Колин Морган! Такива бяха новините от света на звездите за днес. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Канал 3.